И какво става, пичове? Аз съм Марто Домачилета Геймър и днес ще играем на Subway Surf. От доста време не съм качвал на Subway Surf. По-точно не съм качвал от някъде от 2 седмици, какво доста време. Просто нещо ще ми стана с телефона. И сега съм с нов телефон като цяло и да, имаше технически проблеми с профилите за влизане. Но се завърнахме. Ако искате още такива видеа на Subway Surf, абониране, абонете се към банката, оставете по един лайк и да. Като за начало на клипа, чуда се, той ли скин да си купа, или пък етос, да речем, не знам. Не съм на хак. Ако искате, значи, пишете долу в коментарите кой скин ви кефи. Е тоя Франк, или е тая Лаурен, съжалявам за объркването. И честно казвам, и в двата случая мен ма кефи е по тоя, ама и тая е готина, бе. Оставам вас да решите долу в коментарите. Нека започваме. Оха, забравих какво ще играм. И ще играм челендж. Защото стана много популярно да играят много различни ютубъри. Subway Surf, да речем, но нямам право да събирам пари. Това ще е челенджа. Защото много други играят същото. Така. Ако искате още различни челенджи на различни игри, пишете в коментарите. И забравих да ви кажа. Вече няма даскал. Най-седне вакансия. Честита вакансия на всички. До година, септември месец, вие кой хващате. Пишете ми вдолу в коментарите. И аз ще оставя по едно сърчете. Намираме фак. Знаеш ли какво? Меси Макифи е то. Не знам за вас. Ето. И се купа тая, защото тя скоро ще изчезне. Да, просто така цяло. Мале! Сигурно чуете как вънка затряска, то даже прекъсва тук телевизора. 3, 2, 1! Окей, взехме ям. 30 чема, дали няма ти дам 30 чема с скинта сега. Окей. Добре. Държа съм доста скейбората, може да видите. Не съм на хак. Имам го това. Да, така. Това е Елен, който е малко крипи. Според мене, няма играм с Елен. Чудя се с кой да играм. Дали е това готин според мен, бих си го купил, нямам. Нямам, ще падна под 1 милион. Така само случайно ми слетнах. Пуснах се без да искам. И като цяло може би се чудите защо няма клипове с ванката ГСМ, защото опа, нарочно го направих. Ай, колко съм тъп. Това ще е мръсно. Сигурно някой от вас се чуе защо няма клип ванката ГСМ. Защо? Просто с него вече не сме нещо като приятели, може би. Просто скарахме се и да. За което вече... Не, просто за сега няма да има клипове с него. В бъдеще може, ама за сега не. Все пак ще качвам въртовчетни. В петък или събота може да намерите в канала ми видео как играем Майнкрафт. Мале.
Това Minecraft, бе, какво говоря, объркам се. Ами аз какво говоря. Пак играем или Subway Surf, или Brawl Stars. Защото не съм качвал доста време. Не доста време, да, доста време май бе. На Brawl Stars не съм качвал. Играта се промени, нали? Играта доста се е променила, излезе нов Brawl Pass. Някакъв нов герой, Отис. Абе да. Играта е само много по-яка. Ай, тук трябва да се блъсне някак. Мале. О, защо бе? Тя... Така, нека. Значи, целта ми е да направим поне 50 000. Честно казвам, аз съм слаб много, не съм много силен на Subway Surf, ама да. Пахнале! Окей. О, не, ще идем синьо човек, защото виждате, че звездите ни са 30. А като сме с снежен човек са 33. Заради това. Това някакъв тук балканец от Snapchat ми излизат. Вие как какво правите? Четете ли книжки през лятото? Защото аз да ви кажа честно, много не. Знаете ли какво нарочно не знам, що го направих, това е просто... Сега ще трябва да пусна отново скейтборд. Нямаш как. О ма гът, човек! Ох, той е скейтборд! Не, ти се шегуваш, брат. Майко. Окей, 65 000. Мале. Още много малко ми оставаше до 100 000. Съжалявам, като почвам да говоря и малко запетвам. Просто не знам какво ми е станало. Не съм на хак, само това мога да ви кажа. Ако бях на хак, аз трябва да имах двойн джамп. Двойн джамп, не знам. Там как го наричат, аз го наричам двойн джамп. Не ми каза, не. Не, човек. Омага, съм бил събрал. Трябва да умра. Аз съм бил събрал 2 пари. Съжалявам, че не съм видял. Хора, ще пуснем реклама и сега се връщам.